И здравейте, днес ще се цъкаме ЕТС-а. Само да ги спърте очи. Да, да му остават. Как се правиш сега, бе? Ох, Боже. Ох, не после. Така. Значи. Какво правим сега? Ще почискаме малко. Ще станем свидетели на някои изумителни катастрофи, според мен. Хоровите, хоровите, хоровите. Айде, бе. Чакайте да видим някакви доставки, има ли тук? Има ли, няма ли? Нещо малко ли трябва? Ах! Идеално. Взимам. А, що загасна? Опа. Грешка. Града. Така че малко повече над него карам. Дайте да ръгнем 6 стъпи към вас. Малко да намалим аудиото. Да се чуваме. Дългите малко. Излазай. Колко е? Ами... Ай, двойно, ай, двойно. Ще направим професионалисти, които ни сме. Нарочно го закачих така да му е по-лесно да излезем. Ах ти тръгването, човек. Смешка. Мале как го разкарам, не може да има много дясно ужас. Така сега тоже го изчакаме да мини и смени я след него.
Какой ужас. Стане свидетели на заявостно катастрофиране. Ама беше и полиция на всичкото отгоре. Или пайват ли какво беше това? Пайват, не знам. Абе нещо си там. Няма къси, няма дълги, си винаги дълги. Това е само. Не ги заслепяваме отпред. Моля ви се, не ми оправете забележка за мигащи и не знам много как се ползват. Така мисля поне. Такива обстоятелства. Няма само че да го паркираме, няма смисъл. И то на мултиплеер без... А, не, добре. Или... Айде. Ще го паркираме. Чакай да ни закачим.
se opravi. A, to je voda. Jako da, ovo jako. Не мога с двойной марки да паркирам, бе. Благодаря, че гледахте този клип, ако изобщо сте го изгледали. И да. Довиждане.